И здравейте хора, аз съм Наро Хината в Стиви, тук при мен е Марти и той отново не може да говори. Да се надяваме, че това ще е последният епизод, в който той не може да говори и просто ще правим ревю. Да, виждате ревюто на АВП, скин АВП. Да, изваждането на АВП-то е по готин начин, бих могъл да кажа. Стрелянето на АВП-то. Както виждате, това АВП е доста готино, може би е доста хубаво. Може би ще има линк в описанието, да съм сигурен, за АВП-то. Ако искате, нали, да го свалите. Както виждате, то може да се прицелването му е доста хубаво. И както виждате, може би това е едно от най-яките АВП-та, смисъл като скин. За това ще бъде за този епизод от нас с Мартин. Надявам се да ви е харесало, като коментирайте, оценяйте, лайквайте, сабскрайбвайте и довиждане.